Здравейте, Influencer Family! Представям ви Plantly Talk, растението, което реагира на токсични коментари, обяхва при завист, свети в лилаво, когато някой каже това не е моя работа и пуска стурци, когато стане прекалено тихо в офиса. Вики, защо не рекламираш нещо наистина полезно, като ваучерите за храна? Моля, аз да не съм HR. Affiliate линк се нарича. Споделяш го, все някой шеф ще се навие и ти печелиш. И откъде го вземам този линк? Супер лесно е. Отиваш в idanred.bg, секция служители, отваряш Affiliate програмата, регистрираш се, получаваш твой собствен линк, който промотираш и ако някой стане клиент през този линк, ти получаваш 100 000 лева. И защо някой би поръчал такива ваучери? Вики, това е една от най-популярните социални придобивки. Но все още много HR и работодатели не знаят, че чрез ваучерите за храна спестяват данъци и осигуровки и мотивират екипите си. Айде, че трябва да си ходят. Не, чакай, имам още въпроси. Вики, влез на idanred.bg и прочети за 5 минути работа и свали това цвете.